Здравейте, 15 февруари и днес ще ви взема с мен във второто издание на маскарадния фестивал Джамал в Кюстендил. Тук зад мен може да чуете малко повече атмосфера. Аз се намирам в новия ни апартамент. Скоро предстои да кача и видео с малко повече подробности за ремонта и това как протича той тук. Тази къща зад мен в момента пречи да видите, но тук се намира една от блогерските групи, които ще вземат участие в фестивала. В тази годишното издание ще се включат над 4000 участници от 54 маскарадни групи от цялата страна. Опитала съм се да ви снимам максимално подробно най-интересното, което се случи в Кюстендил през първия ден, така че надявам се да ви бъде интересно и приятно гледане. И тази година си имаме джамалджийско село, като тази година фестивалът ще протече с една благотворителна кауза за Ядис. Качих се на втория етаж, откъдето има една идея по-добра видимост, за да ви покажа малко повече. Ето е една от групите. Да ни се представите първо. Димитър Иванов съм от село Лесново, Елимпелинска община, първа година. Какви са очакванията ви от фестивала тук в Кюстендил? Да е Господ, това е, да печелим. Кажете ни малко повече за групата, колко души са и малко повече за... Групата ни е около 60 човека в момента. Иначе сме повече. Малко повече да ни кажете за костюмите. Те са ни от толкова кожи и както обикновено си. Пак да ни се представите, да ни кажете откъде сте. Ние сме Сурвакакса група от село Светля, община Ковачевци, област Перник. Да ни разкажете малко повече за групата, кога е основана, колко души членуват и малко повече за костюмите. Сурвакакската група казва, че от незапомнени времена, всъщност никой не знае точно кога е основана. А костюмите са ни направени от разноцветни панделки, маските и ликовете с пера и крила. Кой изработва всъщност костюмите и маските, защото маските са много атрактивни и не се виждат често такива? Има хора, които ги изработват, смисъл от групата, които са си майстори ги правят, и има и такива, които си ги правят самички. Да ни разкажете малко повече за образите и персонажите, които са в групата. Този, дето мина покрай нас, е типична светлянска маска, която я имаме само при нас, никъде я няма. Светлянски дявол се казва, която е една от най-интересните персонажи. И какви са очакванията ви тази година от фестивала тук в Кюстендил? Очаквания са и като миналата година да бъде хубаво, да изкараме приятно и да зарадваме публиката. Да ли се представите първо? Казвам се Антоанета Атанасова, читалищен секретар на Народно читалище Възраждане, село Зимница, община Стралджа. Тук сте днес в Кюстендил за маскарадния фестивал Джамал. Защо решихте да участвате? Защото ни хареса. Първо, много се рекламира фестивала и ние сме много приятно изненадани, че за втора поредна година и толкова много се разраства, нали? Дай Боже, и следващите години пак да гостуваме. Това първо участие ли вие тук? Миналата година бяхте ли тук и какви са очакванията ви за тази година? За първи път сме тук. Тази година очакванията ни да се представим както винаги добре и сме дошли за първото място, естествено. Какво е за вас тази традиция за маскарадните игри? Първо е традиция, която ние, по-младите, се стремим да предаваме на поколенията, защото, за съжаление, в момента много традиции български вече така са като отживелица и младите не са така запознати като нас. Това е тръпка. Това е усещане, което трябва човек, който играе, той по-добре може би ще ви разкаже, защото е участник, какво е да преживееш самата тръпка. Благодаря много. Да ни се представите и вие. Казвам се Иван Вичев, организатор на кръста група от село Зимница, област Ямбол. Правим се да организираме млади хора, които за бъдеще да не заминат, защото все пак трябва да има такива млади хора, които
напоследстват. И това е. Колко души са в групата? Виждаме, че има и дами. Има дами, около 40 човека сме близо с дамите. Аз само тук да кажа, че в нашата група дами не участват, не играят кукери, при нас играят основно само мъже. А дамите това са, които носят табелата и знамената, всъщност и стопанката. Да, разкажете малко повече за персонажите, всъщност, които са в групата. Какви персонажи можем да видим? В нашата група главно има Булка Годиник и волови, които представляваме нашия ритуал. Де-факто за орани, сеяни на нивата, жътва. Обърнете назад тук. Обаче видях една много атрактивна група, която тръгва точно отпред нашия блок, така че сега отивам да я снимам и ще я кача и нея.
Какво е тази традиция за вас? Всичко е. Ние сме от доста години играем тази традиция и до нас е всичко.